Какво ще стане, ако можехте да контролирате стреса си, емоциите си, целия си живот, само като следвате принципи, стари над 2000 години? Представете си свят, в който всяко предизвикателство е възможност за растеж, където всеки момент на напрежение се превръща в шанс за намиране на вътрешен мир. Представете си живот, в който страхът е само далечен шепот, където препятствията се превръщат в възможности, където вътрешният мир се превръща в ваше естествено състояние. Съществуване, в което всеки ден е нова възможност за практикуване на спокойствие и устойчивост. Стоицизмът, тази древна философия, е водила най-великите – Марк Аврелий, Сенека, Епиктет. Тези мислители са намерили начини да преодоляват житейските изпитания с достоинство и мъдрост. И днес той може да промени и вашия живот. Приемайки тези принципи, можете да откриете нова перспектива, нова вътрешна сила. Защото стоицизмът не е прашна, стара доктрина, а практичен инструмент за преодоляване на предизвикателствата на ежедневието с кураж и мъдрост. Това е жива философия, готова да бъде приложена в нашия модерен свят. В това видео ще изследваме заедно 13 основни стоически принципа, за да станем по-силни, по-спокойни и по-устойчиви. Тези принципи ще ви помогнат да намерите баланс и траен вътрешен мир. Ще откриете как да приложите тези принципи по конкретен начин. А аз ще споделя с вас един често забравен принцип, който би могъл да промени всичко за вас. Този принцип би могъл да бъде ключът към отключване на ново ниво на спокойствие и вътрешна сила. Останете с нас, защото пътуването тепърва започва. Заедно ще открием как тези древни учения могат да осветят нашия модерен път. Първият принцип, и немаловажен, разликата между това, което можем да контролираме, и това, което не можем. Тази разлика е ключова за живот, изпълнен със спокойствие и баланс. Само вие сте господар на своите мисли, на своите реакции, на своите решения. Всяко решение, което вземате, всяка мисъл, която подхранвате, оформя вашата реалност. Външният свят, от друга страна, се променя постоянно, оставен на капризите на съдбата. Външни събития често са непредвидими и извън наш контрол. Приемете това, което не можете да промените. Това приемане не е резигнация, а осъзнаване на границите на вашето влияние. Вместо да се борите с неизбежното, насочете енергията си към това, което зависи от вас. Вашата нагласа, вашите усилия, вашето възприятие. Фокусирайки се върху тези аспекти, наистина можете да промените нещата. Това е вашата истинска сила. Тази вътрешна сила е това, което ви позволява да преодолявате трудностите и да се развивате. Не хабете енергия да се оплаквате от неща, върху които не можете да повлияете. Оплакванията само ви отклоняват от това, което е наистина важно. Представете си стрелец, който се цели в мишена. Той се фокусира върху това, което може да контролира. Той контролира опъването на лъка си, посоката на стрелата си, но не и вятъра. Вятърът представлява външните, непредвидими сили. Същото е и с вас. Ще има препятствия, непредвидени събития, несправедливости. Тези елементи са част от живота и не могат да бъдат избегнати. Оставете ги да преминат като вятъра. Не позволявайте да ви сломи това, което не можете да промените. Отново се фокусирайте върху това, което можете да контролирате. Вашата реакция, вашето отношение към трудностите. Поддържайки този контрол, ще намерите вътрешен мир. Там се кове вътрешната сила. Тази сила е резултат от постоянна работа над себе си и дълбоко разбиране на това, което е наистина важно. Това, което наистина ни засяга, не са самите събития, а тълкуването, което им даваме. Банален пример – задръстване. За някой това е фрустрация, загубено време. За други е възможност да слушат подкаст, да се отпуснат, да се насладят на момента. Стоицизмът ни учи да не позволяваме на емоциите си да диктуват външни събития. Винаги имаме избор на перспектива. Когато се сблъскате с трудности, запитайте се: мога ли да променя тази ситуация? Ако можете, действайте. Ако не можете, приемете го и отново се фокусирайте върху това, което можете да контролирате. Вашия емоционален отговор. Марк Аврелий е казал: най-добрата мъст е да не бъдеш като този, който ти е причинил зло. Стоицизмът ни призовава да не виждаме всяко препятствие като удар на съдбата, а като предизвикателство, възможност за растеж. Представете си дърво на скала.
Ветровете, вместо да го пречупят, са го направили по-силно, корените му са дълбоко вплетени в скалата. Същото важи и за вас. Трудностите ви правят по-устойчиви, по-мъдри, по-силни. Не се отказвайте пред трудностите. Запитайте се, какъв урок мога да науча от това? Как мога да израсна чрез това изпитание? Живота е непостоянство. Всичко се променя, всичко еволюира, всичко си отива. Да отричаме тази реалност означава да страдаме. Привързваме се към хора, ситуации, вещи, сякаш са вечни. Но нищо не е вечно. Стоицизмът ни учи да приемаме промяната, загубата, смъртта като естествени елементи. Това не означава, че не можете да бъдете тъжни. Става въпрос за това да не се вкопчвате, да не позволявате да ви погълне. Приемете това, което е, и го пуснете. Емоциите са като вълни, мощни, впечатляващи, но преходни. Да вземате решения под влияние на гняв, страх или еуфория е като да плавате в буря. Стоицизмът ни учи да култивираме самоконтрол, да не им позволяваме да ни залеят. В трудна ситуация поемете дълбоко дъх. Успокойте се, дистанцирайте се. Запитайте се, какво е най-разумното нещо, което мога да направя? Водете се от разума, а не от импулса. Придаваме прекалено голямо значение на погледите на другите. Търсим тяхното одобрение, тяхното потвърждение. Сякаш нашата ценност зависи от това. Стоицизмът ни напомня, че единственото мнение, което е наистина важно, е нашето собствено. Вие сте единственият съдия на своите постъпки, на своите ценности, на своя живот. Не позволявайте на погледите на другите да ви диктуват кой трябва да бъдете. Бъдете автентични, верни на себе си и живейте в хармония с собствените си ценности. В общество, което ни кара постоянно да консумираме повече, стоицизмът ни призовава към простота. Истинското щастие не се крие в трупането, а в задоволяването на основните ни потребности. Здраве, любов, приятелство, принос към света. Ценете това, което вече имате, вместо постоянно да копнеете за повече. Отделете се от ненужното, излишното и се фокусирайте върху същественото. Простотата е извор на свобода и вътрешен мир. Миналото е непроменимо, бъдещето е несигурно. Единственият момент, над който имаме власт, е настоящето. Не се спирайте на минали грешки, не се тревожете за бъдещето. Стоицизмът ни насърчава да живеем всеки момент пълноценно, сякаш ни е последен. Наслаждавайте се на красотата на настоящия момент. Отдайте се изцяло на това, което правите. И бъдете благодарни за малките радости на ежедневието. Да имаме очаквания от другите означава да се подготвим за разочарование. Хората не винаги реагират така, както ни се иска. И това е нормално. Стоицизмът ни призовава да култивираме самостоятелност. Да не зависим от поведението на другите за своето щастие. Фокусирайте се върху своите действия, върху своите усилия и оставете другите да бъдат това, което са. Ще се изненадате колко свобода идва от това да не очаквате нищо от никого. Стоицизмът ни напомня, че истинската ценност на човека не се измерва с неговото имущество, социален статус или неговата популярност. Това, което е наистина важно, е нашият характер, нашите действия, начинът, по който се отнасяме към другите. Култивирайте стоическите добродетели – мъдрост, смелост, справедливост, умереност. Това са истинските богатства, които никой никога не може да ви отнеме. Парадокс. Колкото по-дисциплинирани сме, толкова по-свободни сме. Недисциплинираният ум е като кораб без кормило. Дисциплината ни позволява да поемем контрол над живота си, да устоим на изкушенията и да постигнем целите си. Работете върху самоконтрола си, установете здравословни навици и ще откриете неочаквана вътрешна свобода. В живота всички се сблъскваме с провал. Стоицизмът ни учи да не се страхуваме от провала, а да го виждаме като възможност за учене. Всяка грешка, всяко препятствие, всеки застой е урок, който трябва да се научи, възможност за напредък. Не губете кураж. Анализирайте грешките си, учете се от тях и се върнете по-силни. Нека поставим нещата в перспектива. След 100 години вече няма да сме тук, за да се тревожим за малките грижи на ежедневието.
Стоицизмът ни призовава да видим по-широката картина, да не позволяваме на дреболиите да ни завладяват. Запитайте се, дали това ще има значение след година, 5 години, 10 години. Често отговорът е не. Тогава защо да се тревожим? Фокусирайте се върху важните неща – любов, приятелство, принос към света. Стоицизмът е повече от философия. Той е отношение с живота, път и спокойствие. Това е начин да виждаме, да разбираме емоциите си и да намираме вътрешен мир. Интегрирайки тези 13 принципа в ежедневието, откриете неочаквана вътрешна сила, която способност да се справяте с предизвикателствата, с спокойствие и смелост. Ще се научите да виждате всяко препятствие възможност за растеж и личностно развитие. Вие сте капитан на своя ход. Имате силата да изберете реакция на всяка ситуация. Изберете мъдростта, изберете устойчивостта, изберете стоицизма. Направете тези принципи ваши съюзници в търсенето на щастие и вътрешен мир. Харесайте и споделете това видео, ако смятате, че може да помогне и на други да живеят по-добър живот. Заедно можем да създадем общност от устойчиви и мъдри личности. Абонирайте се за Stoic Mindset за още вдъхновяващо съдържание. Не пропускайте следващите ни видеа, които ще ви помогнат да живеете по-пълноценен живот. И ми кажете в коментарите, кой принцип ви е резонирал най-много. Вашата обратна връзка е ценна и ни помага да създаваме още по-релевантно съдържание.